Ден втори. Въпросите. Аз съм съзидателна сила. Денят на разнообразието, на творчеството, на сексапила, деня на продължението, деня на разнообразието, бягството, деня на динамиката. Въпросите за личната работа в нашия дневник днес са: какви събития да планирам, за да си осигуря чувство за по-голяма свобода? Какви събития да планирам, за да осигуря чувство за по-голяма свобода? Вижте колко забавно. Да планирам свободата си. Повечето от нас предпочитат да живеят на импулси, предпочитат да живеят неконтролирани от никого. Ние търсим независимостта си. Защо? Защото искаме да преживяваме свобода. И отново, жертваме дългосрочната свобода в името на краткосрочната. Защо? Защото ако се провалим в планирането, планираме провала си. И затова, какви събития да планирам? Защо събития? Защото събитията са онова, което ще